Момичета, днес ще ви споделя набързо какво използвам за кожата си, за да изглежда гладка, свежа и сияйна. Освен, че внимавам с какво се храня, използвам продуктите на Тропик, които са с натурални съставки, без парабени и излишни вредители. Започвам с продукта Smoothing Cleanser на Тропик, който разтваря мръсотия, слънцезащита, успокоява кожата и е подходящ за всички видове кожа. Използвам бамбукова кърпичка, за да премахна всичко, което е разтворил продукта, и също така премахвам мъртвите клетки от кожата. След това преминавам към втора стъпка. Нанасям успокояващия тоник, който съдържа мляко от авокадо, сок от алоe вера и екстракти от тигрова трева. Това е чудесен тоник, който аз обожавам. Поддържа балансирано pH ниво на кожата. Изчаквам няколко минутки. След това преминавам към трета стъпка и нанасям най-обичания серум сред жените 45+, който придава сияен вид на кожата, изравнява тена и намалява тъмните петна и пигментацията. След това нанасям от моя увлажнител, който осигурява дългосрочно облегчение, като помага за възстановяване на кожната бариера. С леки масажни движения по шията, по деколтето. И като последна стъпка нанасям слънцезащита, която е с 50 фактор. Аз сега ще изчакам малко, 5-10 минути, и ще нанесам. Помежду другото искам да ви кажа, че това са страхотни продукти. Използвам ги 3 седмици и виждам невероятни резултати на кожата ми. А в момента може да се възползвате, като закупите почистващ препарат, тоник, един серум и крема. Ще получите като подарък още един серум, който помага за хидратацията на кожата. Чудесен продукт, който аз използвам вечер. Получавате също слънцезащита като подарък и 3 маски за лице в целия комплект. Всичко това е на стойност 139 евро, като спестявате 76 евро. Това е невероятна колекция, която може да започнете, ако не сте използвали продуктите на Тропик. За всички, които искат да се възползват, нека се свържат с мен, да поговорим и ще ви помогна за обработката на поръчките.